Добър вечер. Добра, бе. Тук от бялата гъвени за една цепка. Добре правите, бе. Какво е състоянието на колата? Значи, аз съм си написал там, защото много хора искат по-ясно да има. Колата е бита от градушка и не е правена. Не съм я поедисал, защото след като удари градушката, много хора почнаха да правят колите и ги правиха ефтино и некачествено. Така аз не искам да продам кола на някой с 1 килограм тип по нея. Така че си е заправена цяло външно. Технически всичко е точно. В смисъл нямам проблеми с тази кола. Ние сега си карам вече 7 година. Де факто тя отвънка си е бита от градушка. Не само има и дръскотини, въобще за бояси. Ако ти държиш на външния вид, ако не държиш на външния вид. Кой? Как няма да държа на външния вид? Аз съм си я взел да я карам, аз не съм отвънка, аз съм си вътре. Заради това не съм и прав. Тоест, ако ни правят проблеми за външен вид, почна 100 по 1000 лева има цепки, които имат забележки. Взимай. Като има по-естествено взимай. Които са си буклук. Това е проблема, че някои коли са скапан двигател. Тая е 2.2, не е най-петък. Не. За двигателя сега не ти говоря за двигател. Общо взето забележки, брони, щупени, Не. Отраскано. Тия щупени парчета в колата няма. Такива древни неща, не е проблем това. Няма. Добре, брат, това... Иначе си има следи от употреба, тя стара кола, 99 година. Да. Добре, от стара кола си колко забравиш, защото много съм гледал, забравих колко си пускал вялата. Тази съм е пуснал на 3000. Но я продам без джантите категорично. Без джантите 3000? Те само джантите с 1500 лева, приятел. Да. И това е крайната цена? Към 3000 лева ще я дам, ако искаш може да спазариме нещо свалим, обаче ще поемеш префаленето. Значи, отсукана от градушка. Други древни забележки. Джанти взимаш и искаш 3000, така? Горе да откаврат нещата. Значи, едното, че джантите си взимаш. Не, виж какво, ако искаш да ти дам аз пари да вземеш. Пък аз не, брат, виж сега, значи, ако е до 1000 лева да дойде да взема следвам. Това сърди ли има ли за това, брат? Какво да ли има? Няма смешно на човек. Ако след виж, взимай двигател, виж какво се, взимай джантите, взимай акумулатора, взимай двигател и купето да дойде си дам 3000. Няма се разбере. И ще ти здрава, лека вечер. Всичко хубаво.